Добър вечер на живо. Докато все още можем. В страницата ми във Facebook и в YouTube канала. Днес не е докато все още можем, защото с наближаването на няколко критични дати, тези, които владеят правото или са си взели правото да решават кое е добро, кое е лошо, кое е правилно, кое е неправилно, кое е горе, кое е долу, кое е ляво, кое е дясно. Изобщо главните филолози на планетата, главните цензори на думите, спазва свободата на словото по най-простия начин. Имаш свободата на словото да казваш само това, което съм ти разрешил. В противен случай не само няма да има свобода на словото, но може и тебе да те няма, като за началото е фуално или канала ти. А ако нещата продължават да стоят по същия начин, напредък на технологиите лесно ще доведе до... Имаше един хубав прогностичен също филм с Том Круз, Minority Report. На английски да ви го кажа, направо верен език. Специален доклад, където по предварителни мисли и намерения и изобщо някакви записи разкриваха кой къде, какви наклонности може да има да извърши някакво престъпление, отиваха и го арестуваха или го убиваха предварително, за да вземе да направи престъплението. Иначе те така софтуера беше направен, че тия екипи от реалите отиваха да изолират хората, защото софтуера им казаше, че това може. Иска да направи нещо лошо. После се оказа, че софтуер е малко така, не толкова съвършен, не толкова честен, не толкова точен, не толкова верен, ама това е естествено към края на филма, както и в живота. В живота на всеки ден днес. Днес ме попадна за пореден път едно кратко такова описание на ситуацията от една умна и страдала и помагала и помагаше на много хора жена, Елена Банова. Един от хората, които действително има смисъл човек да следи за мислите и за записите, да ги познава, да ги има като приятели. Тя преди 5 часа написа, може и преди повече да написа, за Pfizer. Кои са Pfizer? Малко така описание. Pfizer е една от, да ви го кажа, най-големите глобални фармацевтични компании в света, но глобални не само за фармацевтични, но и за ветеринарното, откъде тази да знам и професионално. И даже ветеринарното подразделение на Pfizer, след като направиха маса неща, които смърдяха много силно, казвам така деликатно, накратко и малко мутно, бяха принудени да преименуват ветеринарното с подразделение от Pfizer, което вече беше си имено връзна дума, в Zoetis. Zoetis, това е зоетика, т.е. ние сме вече някакви други, ние сме зоетични, ние сме етични към животните. Ние не сме уния там, които бяхме, въпреки че сме същите, но не сме. Нали, това е идеята на ребрендинга. Само че ако става дума за Pfizer, хуманна медицина, и не само хуманна, и не само медицина, да видим какво казва Елена Банова. Само на американската Pfizer ваксината се съхранява при минус 70 градуса. Значи, отваряме една скоба. Обичайните ваксини се съхраняват при температура от хладилна температура. 4-8 градуса е критично, значи под нулата не трябва да е. Това са нормалните ваксини. И човешките, и животинските. При минус 70 градуса, което е равно на течен азот, се съхраняват гранулите със семена течно за изкуствено осеменяване, която фактически по този начин се запазва за десетилетия или може би за векове напред. Когато някой почне и ми казва, че е правил ваксина, за която между другото на всички ваксини, поне ветеринарни, които съм виждал много, хиляди, милиони да ми кажа, задължително има един етикет, един текст. Предполагам, че и на човешките би трябвало да го има. Да не замръзва. Т.е. да не се слага в съхранена температура 0 под 0 градуса. Иначе се разкъсва там биологичните пръснявания. Конкретизираме да ги описваме подробно. И ваксината вече не е това, което е. И в случай, американската Pfizer иска да съхраня ваксината й при минус 70 градуса. Поне за специалистите това вече би трябвало да е някаква червена лампичка. За не специалистите, особено пък за стей-холмовците, последователи на коронавируса в последния ден,
Това може да не е червена лампичка, това може да е покана за участие, съучастие, за протегни си ръката, бъди доброволец, бъди как се казваш, там, отговорен и изобщо спазвай мерките, защото не знам какво, защото го спазвай мерките. Продължаваме нататък. Всъщност това беше само първото изречение от това, което е публикувала Елена Бауман. Само Pfizer е най-съдената американска компания за некоректност в клиничните си изследвания. Пак една малка скоба ще ви дам, преди години, не много на брой, Pfizer не просто беше в първата десетка от фармацевтични компании на света, а това без политическа воля и без глобалистично-финансови инструменти не става, а те бяха първата компания и си деляха първото, второто и третото място с Bayer и с още една компания години наред, като най-дълго от тези години първа беше Pfizer. Първа по обороти, по пари. Оттам нататък всичко останало не е по човешко здраве или по животинско здраве, по това беше първо. Сега продължаваме. Само на тях, на Pfizer, беше разрешено да не изпълнят или поне да се кратят до минимум вторият клиничен етап на изследването. Пробите с опитни животни. Само те си тестваха ваксината в съкратени клинични процедури, като директно преминаваха на доброволци. Неоточен брой за сега. Само тяхната ваксина се съхранява при най-тежките технически и финансови условия. Само ние е първо внасяме. Сега не знам дали ние ги внасяме, но правителството ги внася, което ние сме си избрали или ние търпим. Трето положение няма. Само за нея купуваме прескъпи хладилници и фризери, ми не са хладилници, пак го казвам, за много минусовите продукти става дума. Това се прави с течни азоти. При това положение искам само с нея да бъдат вакцинирани премиера, цялото правителство и всички членове на партия ГЕРБ. По списъчно. Аз гласувам с двете ръце, двата крака и всички останали ми крайници за. Няма проблем. Много искам и аз да го видя. Да се наредят и някой от публиката от нас, или от журналистите, не журналистите, те са техники, по-добре да не са журналистите, някой от публиката, минувач, да мине по контейнерите с ваксини и да каже на тебе, от тук, тази, не специално програм, ей така, от контейнерите, които веднага след това се качват на колите и отиват в аптечната мрежа. И на вас, да ги, пред нас, тук, ей, слагаме. Халал да има ваксината, Pfizer заслужили си си. Ние ще им се радваме отстрани. Всъщност, Елена го е писала това на 23.11.2020 година, сега видях датата. Лоша работа. Едно малко допълнение във вид на един колаж, който е направен в интернет. Линда Прайс от форума Кратка COVID история. Това е една много така опасна дума, която произнасям в момента. Заради тази и подобни думи вече ми унищожиха с нощи. Унищожен. Не е блокиран, унищожен. Канала на YouTube в рускоязични. Аз сега ще направя 5, няма страшно. Но не видим цитата, какво пише. Чета какво са писали хората. Китайската лаборатория за COVID всъщност е собственост на Glaxo лекарства. Glaxo SmithKline, това наистина е също фармацевтичен гигант, също познат добре на ветеринарната медицина и също производител на ваксини от много-много десетилетия, още от 20 век. Това много преди края на 20 век. Затварям скобата. Който е собственост на Pfizer, чудо, естествено не виждано, произвел COVID ваксината сега, която случайно, чрез BlackRock, това е един от големите финансови корпорации на света, трилионери, пред които Федералната резервна система са абонат за социалното общество, затварям скобата, управляващ световни инвестиции, който също управлява интересите и на фондация Отворено общество Сорос, която случайно управлява интересите на френската АКСА, която случайно изградила китайската лаборатория чрез немски Winterthur, които по случайност контролира централните банки и се оказва основният акционер както на Unipol, така и на MPS, който случайно е най-големият финансист на Ренци, политик от Италия, който случайно има фондация наречена Open и по случайност с офисите на Джилу се намират в сградата на Сорос в Лондон. Това, ако искате, ще ви го повторя, защото е наистина много вкусничка такава поредица от случайности, които даже и да се опиташ да го наредиш, само случайностите са така, закономерностите и взаимовръзките не могат. Тук няма теория на заговора, като има вирига от случайности. Повтарям.
кратка история, кратка COVID история от форума. Китайската лаборатория за COVID всъщност е собственост на Glaxo лекарства, което е собственик на Pfizer, произвел COVID ваксината сега, който случайно чрез BlackRock, управляващ световни инвестиции, който също управлява интересите и на фондация Отворено общество Сорос, което случайно управлява интересите на френската АКСА, която случайно изградила китайската лаборатория чрез немския Уинтертур, който по случайност контролира централни банки и се оказва основният акционер както на Unipol, така и на NPS, който случайно е най-големият финансист на Ренци, политик от Италия, който също случайно има фондация, наречена Open, и по случайност с офисите на Gillo или Gillo се намират в сградата на Сорос в Лондон. Ами даже не знам дали има нужда от някакъв коментар. Може и да има, може и да няма. Александър Ресиловски, един приятел, направи кратко обобщение на поведението на колониално-административните политици с кавички. Той го направи малко така по народен език, по софиански, по люлински, по младост. Изродите, които съсипаха здравеопазването, в момента обикалят телевизиите, обяснявайки, че хората са виновни. Да, наистина тях населението им е виновно, народа им е виновен, не спазват мерките, скъсали синджира и заради тях, видите ли, точно тук в България, тия диви балкански субекти, неизвестно защо, ние сме принудени да съществуваме с тях в една територия. Това са носителите на експертиза и политиците, там, бюрократите, чиновниците, които обикалят телевизиите, не на тях народа им е виновен. Тук пак има случайности и съвпадения, разбира се, точно това, което те правят в момента, българските телевизии, обяснявайки ни как България е заслужила точно сега, точно тези ограничителни мерки. По същия начин, техни колеги в малко над 10, всъщност, май ще е доста над 10 европейски държави, по същото време, повтарям, с точност до ден, обикалят и говорят същите думи, които ако човек е, нали така, подвластен на теорията на заговора, може да си помисли, че те четат от едни и същи инструкции, написани от един и същи инструктор и са ги получили с една и съща поща по един и същи канал и са им казали да ги кажат по едно и също време. И това, че наистина всичко това е по едно и също време, е естествено съвпадение, случайно, никакъв случай не е теория на заговора, защото ноторно известно е, че теорията на заговора, тя не съществува, тя няма такива неща като заговори, няма такива неща като конспирации и няма такива неща като закономерност. Има само съвпадение и случайност. Нали, уточнихме го вече. Но, добре, всъщност това беше само въведението, понеже, може би, от доста време съм принуден да коментирам текущите събития, международните в това число, за други канали на други езици, които вече в момента има дръпнат шалтерата. Малко днес ми се освободи от малко време, което смятам да увеличавам, защото смятам, че така е честно и правилно, и защото смятам, че живеем в дълг и към народа си, и към родината си, и към отечеството си, и към децата си. Та, отговаряйки на въпроса, който е натрупан от много от вас. Какво да очакваме в щатите? Какво става в щатите? Ти избори свършиха ли? Завършиха ли? Приключиха ли? Има ли вече победител? Защо всичките смрадове крещят и се скъсват гърлата и децибелите и мегафоните да крещят Байден победи, Байден се пукна крака, Байден се навек на крака, Байден се щупи крака след кученцето, Байден е новия президент, дайте да го поздравим, тези вече го поздравиха и изобщо подготвят цялото глобално ското население, че ето го новия там оператор на пулта за управление на света, трона, вече си има име, нарича се Джозеф Байден. Колко е така и дали е така, моето лично мнение е с риск естествено да бъркам, защото винаги може да се сбърка. Е следното. 3-4 минах ноември. От 4 ноември до днешна дата има натрупани томове с буквата М и тонове с буквата Н доказателства за всички възможни немислими преди криминални нарушения, извършвани системно от демократичната партия в щатите, като се започне от купуване на гласове, изхвърляне на на бюлетини за Трамп в огромно количество, компютърни измами, компютърни подмени,
гласуване на мъртви души, на умрели хора, на достопочетна възраст, почти на възрастта на американската държава. Създателите на американската държава са гласували за Байдън. И когато самите отци основатели, може би дори скоро ще извадите генерал Къстър да гласува за него, колко му е, или вожда седящия бик, пушайки лулата във вечните ловни полета в типито си, там в виглама си, може и той да излезнал да гласува за Байдън. В края крещата, доколкото разбирам, щом има каунти, т.е. райони там, области, които гласуват 125% или 108% или 109% от населението, значи това без висша сила не е възможно и висшата сила, доколкото разбирам, е 20 години след Христа, намери се най-после още един да възкреси мъртвите, може би идва съдния ден, действително, това наистина идва. И тия възкресените 108, 109, 125 годишни, 180 и нещо. Мисля, че имаше хора даже намерени с дата на раждане от края на 18 век, не само с 19 век, май го прескочиха. Абе, имаше с такива достолепни, достопочетни гласоподаватели за Байдън, че започвам да разбирам защо човека наистина изглежда като преходна фигура. От живите към мъртвите, от мъртвите към живите, може би после пак от живите към мъртвите. Това са неща, на които трябва да се гледа сериозно и то толкова сериозно, че тук вече се иска едно благоговение пред тези способности на този бъдещ ръководител на света. Дали е бъдещ или не, смятайте, че от днес или по-скоро от тогава, от когато CNN казаха, BBC казаха, Fox News даже започнаха да пригласят, защото и купиха Disney, това са вече други неща. И естествено BTV пропагандира за Байдън и прочее. На тия неща трябва да се гледа сериозно. Защото възрастта, нас се ни учили тук на Балканите да уважаваме възрастните хора, а когато става дума за толкова възрастни хора, които в такъв критичен момент хвърлят над гробния си капак, стават с кърцани, мъки, с артрит, поставни болки и куцук-куцук, чучук-чучук, някои от тях, съгласно документи, са гласували присъствено, даже не по почтата. Тоест, някак си гробищата са изкуцукали там, с проходилки или как ще се движили, или някой ги е носил, или с някаква инвалидна количка. Гласували са присъствено там в избирателните секции и после айде обратно на вечното там ложе, на вечното жилище, където инфлацията е нула на гробищата и да си продължиме вечния сън. Щом човекът такива мобилизационни ресурси успял да издигне, това не има и тази правда. И понеже има натрупани, както казах, томове и тонове с такива документално потвърдени системни злоупотреби, доказателства, шменти, капели, пред които всякакви тук гербаджийски и байгановски, байгано прави избори, истории изглеждат като аматьорска игра на хлапаци, тук е някакво дребно хулиганство в сравнение с уния майстори на високия полет на изборните измами, то аз си мисля, че между 8 декември и 14 декември ще става дума за грамогласна тишина. За напрежение, което ще хвърля искри във въздуха и може да запали нещо. За не зимно, скрежно такова напрежение, а едно много по-опасно и то глобално, което няма много да се интересува от климатичните. Посилно в Америка, в големите градове на Америка и в конкретните три силови точки, Великите езера, Калифорния и Нью-Йорк, там ще бъде много силно усещащо се. Не знам дали ще бъде нещо като цунамито, което на хоризонта изглежда като малка вълничка, защото цунамито преди да дойде голямото, идват едни такива малки, древни, плитки вълнички, ето да ти стане смешно, ако някой вземе да каже, бе, там има цунами. Какво цунами? Гледай, какво нищо идва. Дай да извадим тук телефона, сега селфи ще правим, защото излагаха, че е цунами, пък виж тук какво няма нищо е. Нали? Та и тук сега работа. Така, защо между 8 и 14? Защото до 8 декември е крайната дата за подаване на всичките тези пронумеровани, прошнуровани, етикетирани, подписани, описани, подготвени по правилния юридически начин документи във всичките тия съдилища на тези проблемни 5 щата. Те всъщност не са 5, 6-7 станаха общо взето, като изборните измами и шменти капели продължават и сега. Изборните действия, противодействия, изобщо битки под килима и не само под килима, но където са хванат, продължават и сега.
до 8 те трябва да ги придат и от 8 до 14 трябва да бъдат обработени. И като става дума наистина не само за томове и за тонове, честно казвам, не е трудно да си представя какъв титаничен мобилизационен ресурс трябва да бъде впрегнат от двете страни и доколко този ресурс ще се справи. Знам, че американската организационна машина, ако се задейства в една или друга посока, наистина е в състояние да направи неща, които на нас изглеждат немислими. На обикновените хора в България. Но такива неща наистина се случват. Ако те наистина го обработят, това, за което днес ви губя времето, е да споделя моето мнение какво най-вероятно ще се случи около или след 14 декември. Аз си мисля, че комисията на електорите, на избирателите, на влъхвите, колегията, предполагам, че ще даде превес за Джозеф Байден с много малко, може би с 1-2 гласа. Но достатъчно, за да може напрежението не само да не отслабне, а да продължи с още по-голяма сила. Като в същото време си мисля, че Върховният съд, който вече е окончателната гилотина и окончателният мегафон, който съобщава, който ще бъде следващия президент на Съединените американски щати, ще произнесе едно от двете с неравни вероятности за тези два варианта. Едно от двете. Едното е, че може би ще даде лек превес за Тръмп, много лек, много недостатъчен. И при това кръстосано положение нещата тръгват по един много некрасив и глобален сценарий. Тази вероятност е по-малката. Според мен, по вътрешни усещания, това са флуиди, това не са точни сметки и точни таблици. Тук няма такива. Другата, според мен, по-голямата вероятност, която лично аз очаквам, може и да греша, може и да се излъжа, може и да стане по друг начин, но аз така си мисля, е, че Върховният съд, с оглед на натрупаните доказателства, ще отмени резултата от изборите в тези поне проблемни щати, където това бъде доказано, тези 5 или част от тези 5 или тези 5, 6, 7 и ще бъде изнесен вердикт за следващи избори в тези щати, да се повторя. Което означава, че в такъв случай административното статус-кво, положението в Америка остава същото, действащия президент остава същия, докато тези избори не приключат, не се произнася и не се казва кой ще бъде следващия президент на Съединените или вече разединените американски щати. Което означава, че датата 20 януари 2021 година най-вероятно ще си настъпи честно и почтено, както се мое по календар. Но по този календар и на тази дата няма да имаме обявен американски президент. Аз смятам, че тази вероятност да нямаме такъв обявен американски президент на 20 януари е може би от 30-50%. Трудно ми е да кажа нещо с цифри, което е само някакво вътрешна тревога. То не е усещане, вътрешна тревога. Което означава, че ако Доналд Джей Трамп има и успее да впрегне мобилизационен административен ресурс от такъв възможен вердикт на Върховния съд на Съединените американски щати, той ще донатрупа, да обработи и да приготви не само доказателствата за това, което беше, но и в правото си на действащ американски президент, че може да започне съдебно преследване по максимално съкратената и по максимално дейната процедура срещу всичките тези престъпници и нарушители, като започне естествено от най-големите. И не вярвам да седне да ги чисти и не вярвам там да може да сработи някаква корупция, защото корупцията в американските измерения е едно друго понятие, което се третира по друг различен начин от това, което е по нашите географски ширини. Там става дума за нещо много повече и по-голямо от корупция, но дори да стане дума за корупция, мисля се, че няма да сработи, няма да се получи. Накратко казвам, спомням си думите, които ми написа един приятел Ангел Деспотов, който е живял десетилетия в Съединените американски щати. Може и сега да е там, последно беше в Германия, но няма значение. Това е един човек, който е аналитик, инженер и гледа на процесите с много здрав разум, с много трезва мисъл. И много трудно, всъщност мисля, че е невъзможно да бъде изварен от територията именно на здравия разум и той ги вижда нещата последния начин. Когато се случи това, което се случи 3, 4, 5
ноември 2020 година. И когато една голяма част от нашинците се бяха разтревожили, оле, боже, какво стана, ми то май така ще се получи, ами то Байден спечели, ами вижте резултата на таблото вече свети 2-0 за Байден, пък това, че играта е била нечестна, това, че съдиите не са били съдии и това, че изобщо игра не е имало като игра, някакси вече не са били, защото резултата свети. Ангел Деспотов съвсем спокойно, с олимпийско спокойствие, може да се каже, многократно каза и писа: не се притеснявайте, пригответе си пукълки, цялата игра, сериозната работа точно сега започва. Просто си пригответе пукълки и изобщо не се притеснявайте. Оказа се прав. Ангели, не за първи път си прав. Предполагам, че не е за последен път си прав, да знаеш. Така че, моите поздравления. Трябва да си дърмина през някакъв магазин за шапка, наистина да си купя най-после една шапка, да мога да сварям, като се срещна с хора като тебе, защото вие това заслужавате. Така, ще че, продължи направо, аз ще мина вляво, да мога да, за развитие на неща, да го изпреваря. Да, какво следва за България или за това, което някои хора възприемат за България, когато си говорим за... Са на долното кръгово, ще съм преди него. Сещат се за някакви там депутати в България, сещат се там за някакви българоязични, но чужди медии, т.е. сещат се за чуждо подчинение, колониални администратори, Кирях Стефчовци, които не са България. Аз много настоявам, че това не е никаква България, това са антибългари срещу работещи срещу България, така че не питайте какво ще стане с тези, или по-скоро питайте какво точно конкретно с тези ще стане, а не с България. България ще остане там, където е, една част от населението ще остане тук, където е, и друга активна дейна борба на част от населението и наречен народ, такива като нас, надявам се, да не е много нескромно, като го заявявам по този начин това нещо, ще продължим да правим това, което можем, докато можем, докато сме живи и здрави, пък даже и да сме само живи, без да сме здрави, пак ще го правим. Напречте вътре. Докато си свършим работата и си освободим течество. И ще използваме този глобален момент на разместването на големите геополитически плочи, които създават пукнатини в системата, за да си свършим нашата работа. Защото ние си имаме наша си местна работа, но е хубаво да знаем какво става там в голямото доброто и по периферията на системата, която за нас не е периферия, а в момента даже е нещо като източник на вземане на големите решения. Пак в скоби да отбележа, този клип, дето го направи посланник, нейно превъзходителство, посланник Мустафа Херо, за мен лично, може пак да греша, означава, че тя се самообозначи, имам предвид, супергероите носят маски! Гледали сте? Трябва да сте го гледали, ако не сте го гледали, как така няма да сте го гледали? Отивайте да го гледате веднага. Та, този клип, според мен, беше ясно обозначение, че тя застава на страната на Джозеф Байден, т.е. тя се издаде, ако изобщо се е крила, че ние в момента имаме за посланник, т.е. за генерал губернатор, представител на демократичната партия. И пак мина пред мен. Да, му се не видя, заради този ексел. Ама той... Доналд Джей Трамп не просто се оправдава и не просто се оплаква, че му откраднаха изборите, а е тръгнал мощно, системно, качествено и подготвено в контратака и вземе, че победи. Тогава най-вероятно ще имаме друг посланник и не само посланник. И тогава ще има вече други теми за обсъждане. Надявам се, много по-интересни, много по-продуктивни от тази днешна. Това е общо взето с думи човешки, простички, може да се каже до някъде даже улични, моето възприятие за тази част от тези процеси. Има и доста други много интересни теми, като например убийството на иранския ядрен физик от най-високо ниво, това, което става в други точки на света, безкрайно интересно и горещо, това, което става на технологично ниво, буквално с вероятността вече да има основания за определени точки, да говорим за преход от 6-то към 7-то технологично ниво, докато ние се срутихме в 5-4 за тия 30 години. Но това са теми, които наистина не искам да злоупотребявам с вашето търпение и ще ги развием в едно друго живо видео. Благодаря ви за вниманието. Въоръжавайте се, но не само с овче търпение и се гответе за много по-сериозни, за съжаление, може би даже много по-интересни събития. Подготвен, значи въоръжен. Гответе се. Благодаря ви. Подготвен, значи въоръжен. Това е много важно. Идват много интересни времена.
Оня ден спах е там на местото на ония камион. И едно клипче го почнах тук от паркинга. Свърши чак на Руе. Ай, бандата, това беше Пламен Пасков. Целият клип го изслушахме и го записах, нали, върху моя клип, защото на два пъти се опитвам от Одеве, там и в Лил и тако, обаче ми звънкат по телефона, дигнали и се прекратя клипчето. И... сега тук е това клипче, е цялото клипче на Пламен Пасков. Това е много интересен аналитик. Много буден, много правилен. И последните му думи ги запомнете. Подготвен значи въоръжен. В такива времена започваме да живееме. Че само въоръжен означава подготвен. Айландът. Подготвяйте се да влезете в колелото.